I'm on trick! Ah, dat ze naar meer hebben toen we het neer naar minuten. Toen we elkaar teleporten ze. Ari, box. Caso olha só, tu se topa. Ari, põe mais, véi. И дами и господа, този клип ще бъде 20 минути за вас. Това да не е къща на Валя. Ай, не. Аз към наша... Брат, не... Ай да търсим къща. Брат, не се е взел седло. Ай да търсим къща, бе. Да търсим място за къща, бе. Хъба, бе, брат, хъба, бе. Брат, Дира го знам, хубо, ай. И дами и господа, как гледате, снимам с Фрапс. И затова очаквайте клипа до минимум 20 часа. Е! Сега ти се тъпа при мене. Извинете за това. Мипи. Айде, следвай ма. Следвайте ме. Аз съм ваша водач. Дано гласа ми се чува. Какво да му каже? Сървъра PvP ли? Ела. Ела ли? Авралава, намерих ни остров. Карай. Не ли не те убил, бе, споко? Тук не може да ме убил. О, не е ли PvP? Yes. Ай, на... Са на къде, бе? Пичо, бе? Салатка, масо. Абе, момчета, ари да ходим, бе. За 50 лева и си диамант. Имаш ли дърво, ела? Так, къде се, брат? Ти само се дема с тези. Абе, тъпа, за промено е. Баси капута. Ари, бърз. Направи ни лодки, имаш ли дърво? Да. Направи лодки дърво. Какво стана? Нищо, бас, ма сега. Ето, аз ще ме обиди. Идвай! Напрети лодки, бе! Вало! Лодки! А то, Вало, кого интересува? Той нищо не прави. Никога да правиш, напред. Да не се караме в клипа ни. И, дами и господа, в момента ще търсим мини островче. Където ще заживеем щастливо. Дай камък, бе. Камък. Лодка. Аз се измитам за вас, не знам. Бързо, идвайте. Мама. Време е за остров, дами! И...